Нали, за да бъде един печат, на него му се слага мастил. В тази ситуация на нас печата ни се слага с какво, Златки? С кръвта на Бога. И ние имаме преграда срещу дявола. Дявола много се страхува от тези, които са избрани, предознани и белязани от Бога. И вижте Словото как продължава, като казва: благодат и мир, казва, да ви се умножат. О, амин, слава на Бога! Щом ние сме поръсани с кръвта на Бога, щом тази кръв е направила предна, задна и странична стража, тогава ние сме избрани да бъдем благословени, не да бъдем проклети. И благословението ще бъде във всяка сфера на живота ни. Затова не се завличайте от странни учения. Не се завличайте от различни пастори. Не се завличайте по човеци, които хуш са много добри, а всъщност са вълци грабители. Не гледайте външно.